Здравейте, приятели, аз съм Зароник БГ и тук ще играме Hellclimb Racing. Тук първо търсим да купим нещо. Изглежда, че нямаме пари. Ще играме на луната. Оп! Бях с карт колата. Това е лошо, защото с нея е много трудно. Не можеш да събираш лесно бензина. Ето, пропуснах. И да ви кажа, диамантите, щом си купих гаража. И те струват, защото с тях на помощ може да си купуваш бустери. Ето тези. Затова ги взимам. Трудно е с тази кола по луната, но някак успявам. И ето тук свърших. Еха! Добре, че го видяхте. Това е флип. Умрях. Само че искам да купа. Това не знам какво е. Това ще помогне. Тук трябва да правя 800 метра. С този звяр е трудно, но той с него е трудно, ама не чак толкова. Даже пък с него е по-лесно. Взимам бензина. Някога не е, ама... Това е доста зле. Но ето, че побързвам и се оправих. Вземам бензина и теглям, за да купа нещо хубаво. Например, да купа кое... как беше? Ами не се сещам кое беше точно, ама мисля, че може да е. Например... Извинете за това. Да купа от 1000 за карта. С него доста съм бърз. Ето сега, като свърша, ще ви покажа. Ето. Естествено, бих показал. Чакайте само да си взема бустери. Един бустер и струваше 60. Ето това искам да си купа. Alien Planet. Това мога да си купа. Ето това ми трябва. Много скъп. Това е много. Ето го. Тук са много скъпи. Ето това ще купа. Да може за после да ми стане многото. Ето това. За това ще взема мотора. И ще го карам по това. И ето, че започваме. Да си ядосам бустера. Ето сега ще го пусна. Да видим какво ще стане.
И ето, толкова станахме бързи, че направо флъкнахме. Бързо е. И извинявам се за този шум. Съседските кучета са много ужасни. Постоянно лаят по хората. И както и да е. Ето тук събрахме доста пари. Ако ги чувахте кучетата, не? Ще се види. Мисля, това да е края на клипа. Абонирайте се за канала ми, дайте палец нагоре и чао!